danadinha, gostosinha, usa, já fala, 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 fala. Novinha, danadinha, danadinha, gostosinha, usa, I głos ta chorasa Marci Tridzinecka Szcykamy se zvanku etazi igra krate dvojna, pa ako pomisliš ćeš kaj za neja. A vanku... Razbrah, dečka, ali ko se pravi tukaj? Как се завива, да ми позволява. Мегнале, Но се завива. сети ли се как се играе, брат? От екрана ми не излизаше колко ще да завиваме. Аха, само не трябва да падаш в дупката, че после трябва да дърпам. Ако може да ми го тествам дупка. Ако може да не ми бъгва. Идвам, брат, много. А? Брат, ти си много ми лагва. Ще падна ванка! Издърпай ма! Натисни отдолу холд, натисни холд. Мерси. Нещо... Ванка, какво става, бе? Аре! Аз карам назаде! Не! Какво се случва изобщо? Добре. Нека се. Ама какво мислиш, че ще кажеш за тази игра? Какво мислиш, че ще кажеш за тази игра? Трябва да напред, ай! Ама ако да награбна ли стенци? Аз мога, не знам как да гърна. Робът, струва си е кота. Не струва робът. И стига му давай, дърпай. Ватай ти си като някаква веришка. Дай напред малко, бе. Не бъде копчето. Добре, бърза. Минако! Малко умряхме. Лад, бе, какво стана, бе? В колата на гъбнетен да падне да мога да разпаваме вече. Добре, това е много яко. Малко вече слезах по тия стълби. Колелото на късмета прави чудеса. Ама брат, ние видяхме без... Бата, ние видяхме без проблем при тия чукове, бе. Пет не ме удариха. Не мога, ама не се стига. Никой не ми да кажа нищо. Не. Мога ли пак? Не струва робък си, брат. Малко, аз не съм жива. Не заплатил. Буквално може да видите на видеото, че не платиха Robux. Вако! Не! Аз нямам 2 Robux, за да ми се живя. Не респалмай. Бро, чакай, бе, имам колело на късмета, бе. Ама кръскалко ми се падна 2 ревиета. Браво. Хора, ще се върнем до
игричица, която бяхме. Изчакайте. Хора, това беше видеото. Аз бях Макси 3G. И Ванко, какво ще кажеш за финал на видеото? Как би рейтнал играта и го опиши? 1 от 10. Какво я, Ванко, кажи? Това беше видеото. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се на канала и от мен. Чао!